Dobra, Chicho, my głos, leciało! Thank you.
и присъствате на бойното кръщене на Димитър Карамитев, новия представител на здравеца в Европа. Знаеш колко фенове от това ще питам? Ще пее ли нещо пак?
Детко Царев, отварна специално на всички нас. Очаквайте скоро в градския транспорт на Виена. Скоро във вашия рейс. Кравино, еше. Стоян малъмка. Какво ти любе дотегна? Абе, скриви деноци, знаеш как си върху. Пристигна поръчка за 2 по 5 стотини. Чакай, тя е за Рубовски сгада. Чакай, тя е за Рубовски сгада. Седнал ми. Здраве! Здраве! Валео Милко благодари предварително за 2 по 5 сотини и казва на здраве. Манолчо! Кой? Кой пише? Много хора пишат. На здраве на това! Валео за живото предаване. Милко, след малко специално. Se pot musta cu smira.
Айде, Димчо, че има поръчка. Thank you.
Маско е. Na corbeta ide, na corbeta ide.
Шаров. Голяма работа. Бирибата. Става миризлив, кол бирибата. И пасна. Тие ти познаха коя песен си да знае.